Понякога историята не се пише с меч или корона. Понякога тя започва тихо в сърцето на едно момиче, което чете книги. В онзи миг, когато духът ти прошепва, че тя може би е промяната. Това момиче по-късно ще стане жена, чието думи ще влязат в сърцата на хиляди. Името й е Катерина Каравелова. Учителка, преводачка, публицистка, майка, лидер и миротворец. Тя не се е борила с оръжие, а с разум. Не е викала силно, но когато е проговаряла, държавници са замълквали. Била опора на един от най-важните политици, но е имала и свой път. Път на женска сила, която въздига, не подчинява. Създава дружество Майка, съосновава Българския женски съюз. Пътува по света с мисия за мир и справедливост. Не по-късно в Дъблин казва: нашият идеал не е мирът на властта, а мирът на човешките души. Тя не вярва в разделенията. Вярва, че всички жени, независимо от произхода си, могат да бъдат глас, който променя. Бъди такава светлина. Тиха, могъща, умна и смела жена, която не чака разрешение, за да бъде промяна.